Високото кръвно налягане или хипертонията е състояние, при което силата на кръвта върху стените на артериите е трайно повишено. Високото кръвно налягане уврежда съдовете и увеличава риска от инсулт, инфаркт и увреждане на бъбреците. А втвърдяването и стесняването на артериите намалява притока на кръв към органите и също ги уврежда. Мерките за нормализиране на кръвното налягане включват промени в начина на живот. Основен фактор е храненето. Важно е да се ограничат наситените мазнини и солта, защото натрият повишава кръвното. От друга страна, консумирането на храни богати на калий, като цвекло, спанак, нахут, банани, помагат за понижаване на кръвното. Въвеждаме физически упражнения в дневния си график, защото физическата активност заздравява сърцето и кръвоносната система. Дълбокото коренно дишане също е полезно, защото може да намали стреса и да помогне за циркулацията. От серията Ботаник препоръчвам гинковин, изцяло натурален продукт с екстракти от гинко билова и гроздово семен за добро кръвообращение и здрава сърдечно-съдова система.